Случай от Варна е свързан с организирана престъпна група, за която се предполага, че извършвала изборни престъпления, включително купуване на гласове. Задържани са 4, като сред тях е и общински съветник от Провадия. Само от една акция имаме открити и иззети 200 000 евро. Те са иззети заедно с списъци с съдържащи лични данни на български граждани. В Велико Търново са били задържани 4. От автомобила на лице с имунитет, кандидат за депутат, са открити и иззети пари и списъци с имена на граждани. По време на акцията мъжът е бил придружаван от лице с многократно влезли в сила присъди. Тъй като лицето, което е управлявало автомобила и е собственик на автомобила, е кандидат за депутат в Великотърновския многомандатен избирателен район, преписката е изпратена на Софийска градска прокуратура, защото само тя има компетентност да прецени дали да образува досъдебно производство. А в Ихтиман при претърсване на частен адрес са открити отново списъци с имена и суми с пари, незаконно оръжие и наркотици. Част от имената са били и с споменати прякори. Иззети са и златни накити, нерегистриран газов пистолет, алкохол с невалиден бандерол и марихуана. Подготвили сме някои, така да се каже, изборни изненади за хората, които все още не са се вслушали в нашите призиви и съвети, да не извършват нарушения на закона, да не извършват престъпления, свързани с изборния процес. Общия брой на образуваните досъдебни и бързи производства за престъпления против политическите права на гражданите, свързани с изборите, сега е 18, а през 2024 година са били 6.